Въпреки сложната обстановка, в която живеем, децата и екипа на Дневен център за деца с увреждания Вяра, Надежда и Любов в град Кюстендил отново подеха благородна инициатива. Те успяха да изработят различни модели мартенички в заниманията по арт-терапия. В тази доста напрегната обстановка, епидемична обстановка, и тази година се умяхме да се организираме и да подготвим с дечицата мартенички в часовете по арт-терапия. Тази изработването на мартеници всъщност е много добра терапия за децата, тъй като те упражняват фината моторика, вниманието, концентрацията и така и всъщност сътворяването на продукт им дава огромен стимул и така виждат продукта от силите си, от труда си. Със събраните средства ще бъде закупен комуникатор, който може да се използва за различни дейности, като иницииране на разговори, логопедичната терапия и други. Слава Богу, тази година нямаме спешна кампания за дете от центъра, затова решихме средствата, които ще съберем, дай Боже, да ги насочим към закупуването на комуникатор за иницииране на разговори в ежедневните дейности или в работата със специалистите. Този комуникатор струва 785 лева и се надяваме да съберем тази сума благодарение на различните дарители, които ни подкрепят. Какво представлява всъщност този комуникатор? Може да ни кажете няколко думи с какво ще помогне на децата? Този комуникатор се употребява основно при работата с деца, които са невербални, не могат да говорят или говорят с ограничен набор от думи. Деца, които са с детска церебрална парализа, с множествено умствени увреждания, диагностика в областта на аутистичния сектор. И така, надяваме се с помощта на него да успеем да провокираме реч или поне разбиране от страна на така взаимно разбиране от страна на децата, които са с тези заболявания. Всеки може да помогне с каквото реши, като си купи мартенички, изработени от децата, или разкаже за кампанията на своите познати. Ако събраните средства надвишат сумата необходима за уреда, остатъка ще бъде използван за покриване на ежедневните потребности на децата или за купуването на друго устройство, което ще бъде от полза в центъра.